Няма човек, няма човек. Това е да случайно, но го беше на по-малко от 5 метра от пешеходната пътя. Просто съм бъдела към музици 15. Трябва и паеш ли? Не, защо? Съм казали на учени, обаче много проблем съм гоняма. Момиче е дошъл. 15. Издаваха ли ти бележки? Тук при няма колко спират, аз тогава да знам. То 5 метра трябва да предпират, той изобщо да не спира. Жалостно пътека има за училището. И трябва от ъгъла на къщата до края на ъгъла да спират. Защото там няма 5 метра. Там е 5 метра, се е бая. 5 метра е малко, тук да може ли тук да не можете нещо да сложите? Те там където спрямо, че не от другата страна пак на последно. Тека имаше 10. Да, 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 да,